И здравейте, приятели, аз Митко, с мен е Виктор и Саската, но на Саската му бъгването. Маро. И вижте просто, значи, какво правят YouTube с нас. Значи, до вчера си правихме нормална гледаемост за нашите абонати. Но YouTube са решили просто, значи, от 100 и няколко гледане на този клип да ги свалят на 20. Да свалят гледанията на моите две видеа, на 3 дори. На Стаската на видеото и двете на Викто. Значи, добре. Значи, ние опитваме да се развим, пичва, и да възбавляваме, но как да го правим, като YouTube не ни позволяват, ни ви разберете ли? Кво е това? Ти имаше около 80 гледания, сега са 5. Ало. Стаска, снимам майнака и здрасти. Добре. Снимам за YouTube как ни взимат гледанията. Нали, към нашото... Така е, нали. Ние се опитваме да се развием, но как да успеем, като YouTube само ни взимат всичко. Добре, вижте сега. Вижте епизод 1. Значи Майна има 22 гледания с 46 лайка. Добре, какво е това? Виж, фрапса. Фрапса има 3 гледания и 11 лайка. Добре, какво е това? Взимат ни от гледанията и се едно... Абе, просто някакво си говорим така. Това видео не е за... харесване. Просто това беше един така информационен клип. Не че ще спираме да снимаме, просто за сега не знаем какво да правим. Разбира се, чакате видеа много скоро и... Довиждане!